На 100 шатри, щандове и други временни обекти ще бъдат разположени в централната част на Разград. На панаира ще участват повече от 70 занайчи от цяла България и 10 млекопроизводители. В близост до Общинския културен център ще бъдат разположени и шатрите на читалища от Община Разград. Занаятите, които ще може да се видят, са художествено леяние на свещи, кожухарство, ковано желязо, чанове, иконопис, гранчарство, керамика, дървообработване и дърворезба, художествени панал, от канап и много други изделия. Част от програмата е забавното състезание штафета да правим таратор, а не терор, както и избора на кралица на панаира на киселото мляко. В програмата на фестивала са включени и традиционните дефилета и концерти на гостуващи танцови състави. Телевизия КИС-13 ще излъчи пряко концертите във всяко от фестивалните вечери. Официалното откриване на панаира е на 28 юли пред Общинския културен център.